Само за 25 години населението на България се стопи с 25%, като намаля от 9 на 7 милиона души. ООН ни обяви за най-бързо изчезващата нация. Повече българи работят в чужбина, отколкото в България. 3 милиона и половина българи живеят и работят зад границата. Цели региони на страната пустеят. Всяка година намаляваме с по 50 хиляди души. Според някои данни, около 2050 година ще бъдем 4 милиона души, от които половината етнически българи. Имаме нужда от нова национална кауза. Спасяването на нашето ДНК. В момента има наистина една по-голяма от самите нас национална кауза и това е продължаването на нашето ДНК. Ние казваме, че имаме три големи приоритета. Всичко е подчинено на това, че реално и физически ние изчезваме. Ние сме на първо място по смъртност в Европа. Ние имаме такава емиграция, която по никакъв начин не е стопирана чрез каквато и да е политика за улесняваща имиграция. Ние имаме страшни празни села в северо-западна, северна и югоизточна България. Страшни пустеещи земи, богати земи в същото време. Ние имаме застаряващо население, защото работната ръка отива към европейските страни. Ние нямаме една политика, която да е насочена нормална към възрастните хора, а утре тези възрастни хора май ще се наложи да ни произвеждат брутния вътрешен продукт. Намаляваме. Ще кажа да има го в цяла Европа. Да, има го факт. Обаче, когато една нация като френската, немската или италианската от 70-80 милиона човека, това е просто тенденция. Когато са изчезнали за 25 години с една четвърт, това е огромен проблем. Най-щастлива съм за това, че намерих съмишленици. Съмишленици за проблемите, които ме вълнуват и за това, че мисля, че ще намерим начини да ги разрешим стъпка по стъпка. Аз лично се ангажирах с идеята за ДНК след разговор с Андрей, в който установихме, че мислим еднакво за много от наболелите проблеми в България. Преди около 2 месеца аз не познавах Андрей, се запознахме в студио. И в това студио той разказа за ДНК, някакъв контекст. Разбира се, при мен враждебно реагира на секундата в съзнанието ми. И казах, тази работа така не става, както си го представяш. Самата аз се блъскам с това, с проблема как темата да стане чуваема, да почне да се обработва повече в публичното пространство, така че хората да го разбират. И си казах сега, този човек, ако има интерес сериозно, ще се обади. Мина се не мина време, някъде може би 2 седмици или 3, Андрей се обади. Наистина, дойде в института. Започна да ме разпитва за сериозни неща. Така че в крайна сметка, задавайки въпроса, ще правиш ли партия след това, успокоявайки ми, заклевайки се, че няма да прави и че всичко това е свързано с наистина кауза, си казах, добре. Каквото и да правиш, в колкото и хубава държава да бъдеш, винаги си оставаш чужденец. И затова аз искам моите деца да израснат и да станат хора, мъже в България. Тук идва всъщност най-важното. Тук идва нашата първа идея, която се превърна в нашата първа кампания, която нарекохме да създадем природа. Надявам се доверието, което неопетнените ни имена носят, както и авторитета си, да убедим бизнеса на тези туристически курорти. Това са хотелиери, ресторантьори, магазинери. Да извършим тази голяма промяна и облагородяването на тези общи площи съвместно с общините на тези региони. Само си го представете. Ние ще променим коренно облика на тези места. Коренно. Ще ги направим далеч по-конкурентно способни. Ще привлечем коренно различна категория туристи,
И всъщност най-важното за мен ще ги направим много по-красиви и много по-уютни. Дайте да направим България такова място, че всеки да иска да си гледа децата тук, всеки да иска да работи, да се образова и да се развива. Кампания насърчаваща раждаемостта. За да го кръстиш, трябва да се роди. И така, ето е кампанията. Много просто. Направете дете в периода от 1 януари до 1 ноември 2016 година. Чакайте малко. Всички помежду си в тази зала, както каза Иван. Докажете го с селфи, с положителен тест за бременност или снимка от видеозон. Качете го в интернет, на фейсбук страницата на ДНК и го качете с хаштаг "Правим го за БГ". През есента на 2017 ще организираме най-голямото кръщене, правено някога в България. Надявам се и света. Децата на ДНК и други популярни българи ще станат кръстени на всяко дете, чието родители пожелаят. Аз лично не бих пожелал себе си. Но вече трима са се объркали през живота ми, така че с удоволствие пак ще бъда там. Ще имаме и много други деца и много популярни българи, които се надявам ще станат с нас. Ще покажем официално. Ще го направим още в следващите дни. Негово Светейшество Патриарх Неофит да отслужи Светото кръщение. Каним всички неправителствени организации, представители на бизнеса, заедно с нас зад инициативата. За всяка бременност, споделена на страницата ни, ние от ДНК ще осигурим минимум 1 лев за подпомагане на двойките с репродуктивни проблеми в България. И се надявам, че ще направим едно наистина голямо събитие, което бъде отразено и в България и по света, и в резултат ще се раждат повече българчета, а ние ще направим най-мащабното кръщене в историята. В света най-голямото е 7000. Това съм сигурен. И така, поставяме рекорд на Гинес, да се надяваме и помагаме на България. Още веднъж името на нашата кампания. Правим го за БГ, да го направим за България. Това е само началото. Академията, в лицето на Института за изследване на населението и човека и аз, твърдо заставаме за ДНК. Лично се ангажирам с каузата, за която тук днес сме се събрали, и стриктно ще следя за изпълнението на поставените задачи.